Днес съм на гости на Виктория Капитонова. Здравей, Вики! Много ти благодаря, че успя да отделиш време за моите 37 въпроса и ни посрещаш в твоя дом. Добре дошъл. Благодаря. Добре заварила. Какво е да бъдеш най-обсъждания инфлуенсър в България? Ами, със сигурност не е лесно. С коя една дума би описала последната една година от живота ти? Буря. Вау! Апартамента подарък ли ти е? Ами да, подарък ми е от моите родители. Страхотно. Какво прави точно преди да ме посрещнеш в твоя дом? Ами, почистах. България или Русия? Сигурно с България. Кой е най-предпочитаният от теб квартал в София? Ами всички горните квартали, Дрегелевци, Бояна, Симоново. Супер! Коя е най-често използваната апликация на телефона ти? Инстаграм. Бях сигурен. А кой е най-големия подарък, който си получавала от мъж? Ами, любов. Ергенът или къщата на инфлуенсърите? Ергенът. Кажи ми нещо, което никой не знае, а се е случило в ергенът. Ами, какво се е случило? Готвихме и то доста и никой не го видя. Може ли да ми покажеш последното ти изпратено съобщение от телефона? Ами, да, няма проблем. Ето, тук си писахме с мама и аз си казах да. Супер, много ти благодаря. Кой е любимият ти български артист? Ами, всъщност, може би Захари. Бахар. Супер, телевизия или интернет? Интернет. Кой е най-големият ти гаф? Ситуация с лотове си. Кое е любимото ти българско предаване? Ами... май нямам такова, но със сигурност тези, в които аз съм участвала. Нека така да бъда. Кое е най-неприличното предложение, което си получавала? И то няма очаква толкова неприлични. Те винаги изпращат някакви предложения и питат нали, дали е окей нещо такова, дали би се съгласила. Естествено, аз никога не се съгласявам. Нормално. А кое е любимото ти нещо, което правиш вкъщи? Обичам да спя. Много обичам да спя. Това е най-любимото ми нещо, което правя вкъщи. Супер! Колко е най-големият ти хонорар за реклама? Ами, няма да се сетя за целия инфлуенсърски живот, но последните 10 000 лева. Уха! Кой е най-предпочитаният от теб подарък, получен от мъж? Ами, бих казала внимание. Супер! В какво смяташ, че е най-разумно да се инвестира в днешни дни? Имоти. И аз така мисля. Какъв съвет би дала на тези, които искат да станат успешни инфлуенсъри? Трябва да бъдат постоянни, трябва да обичат това, което правят и трябва да създават интересно и креативно съдържание. Кое е било най-необичайното място, на което си правила секс? Ами, честно да ти кажа, аз нямам кой знае колко интересни места за споделяне. Плаш! Интересно. Кое е най-скъпото нещо от твоя списък с желания? Имот в Дубай. Ох, супер! Пожелавам ти го! Коя е любимата ти дестинация за почивка? Тайланд. А коя зодия си? Зодия Скорпион. Ако имаше машина на времето и можеше да се върнеш 10 години назад, какво би казала на Виктория тогава? Да не спира да се развива, да вярва в себе си и да прави това, което обича. Кой е най-големия компромис, който направи за да участваш в ергенът? Отказах се от телефона за толкова време. Ох, това предполагаме доста неприятно. Много. Обичаш ли да готвиш? Не, не обичам вече. Сладко или солено? Солено. Коя е любимата ти храна от детството? Сега ще кажа на руски. Макарони с тушонкой. Това са макарони с консерва телешко. Коя е храната, която не харесваш? Всякакъв тип такива дропчета, някакви работи, които според мен въобще не са женски неща. Подлагала ли си се на диета досега? Ами, точно застанаха пред хладилника и си го затварям. Да, подлагала съм се на диета. Не от най-любимите ми неща, със сигурност. Има ли нещо, което не ядеш в момента? Не, няма такова нещо. Коя е храната, на която не можеш да устоиш? Пица, паста, италианска кухня. Пица или паста? Паста. Каква е твоята мисия като инфлуенсър? Моята мисия е да вдъхновявам хората, да преследват мечтите си, да се развиват и да намерят предназначението си. Важни ли са парите в една връзка?
Ами със сигурност улесняват едната връзка и битовизмите в нея. Каква беше първата ти работа? Първата ми работа беше рецепционист в един хостел в моя роден град Чебоксари. А кой е бил най-успешният ти проект досега? Искаш ли да отговоря на този въпрос, след като разходим Оливия, направо в двора да го направим? Супер, хайде! Кой е бил най-успешният ти проект досега? Моят курс за развиване на Instagram профили е Instabum. Супер! Коя е най-голямата ти мечта? Мечтата е много силна дума. Всичките ми мечти по-скоро са желания и една от тях, така по-голяма, би бил този имот в Дубай. Супер! Кажи ми за един твой страх. Аз малко се страхувам от това да летя с самолети, така че да, може би това би било. Как се справяш с него? Слагам си такива слушалки с шумоизолиране, които ми помагат да се абстрахирам от обстановката. Супер! Да, тук напълно те разбирам. Кое за теб е най-важното нещо, което един мъж трябва да има? Един мъж трябва със сигурност да бъде уверен в себе си и да бъде авторитетен. Има ли нещо, за което съжаляваш? Съжалявам за някои така изяви, може би мои публични, в които не се проявих по най-така добрия начин. Кое визираш? Примерно ситуацията в Ергена, когато се карахме с момичета. Обвързана ли е Виктория в момента? Да, обвързана съм.